Чекатора, ние сме на втория епизод на, на оцеляване. Аз съм Farfevil. Да. Не си. Не само направихме къщата, един рез, даже на евента не сме ходили. И аз забравих да сетна. Ще мисля, че не се видя човек. Видях такова, беше. Да, забравихме да сетне хома и в това. Търсихме го по координатите в миналия видеоклип. Защото бях натиснал F3. Добре, че съм го натиснал. Ако не го бях накарал да го натисне по погрешка, сега щяхме да бъдем на нова къща, на ново място, както виждате. Да, само ние сме направили, както виждате, това тук се беше всичкото така. Аз в момента по време на видеото ще направя реса на нашата нова барака. Барак. Филмар, това друга дума няма за теб. Я малко го поби, мой приятел. Приятел млад. Да, направихме с такова. По-късно ще направим такова кампфайрче. Без мод, не сървър няма. Да, само... Ще ви покажем даже как се прави, ако искате. Ще видим, ако съберем няколко там... Към гордо, към няколко... не знам. 15 лайка гордо ще покажем как се прави. Може и без лайкове да я знам. Ето това станчето не го използва за такова. Ето отиваш за нов самит. За какво го правиш на високото? Това да не е такъв сервер. Какво го правиш на високото? не е ли? Окей. Той да, ако на високото пак ли ти трябва това? Мисля. Така. Пиши ми рес наклонена формули. Да, аз съм написал рес select. Почвай го сега. Рес select 2. Дай брат, бе. Дай да си направя брат. Рез креате. Чакай само секунда. Добре, ще напишем как се прави рез. Хижата. Готово. Хижата. Смяташ да му добавиш, дай камък и такова. Ето ти брадвичка. Малко е щупена, не ти пречи. Ето ти камък, ето ти дърво да си направиш още една брадвичка. Ама ти ми дай 2 камъка, аз какво направя? Дай още едно. Колко искаш още? Аз си направих кирка. Ама аз ти дадох 9, тя е малко. Ти ми даде 5. И сега ако вие да подаче е такива. Подал. Ма не бе брат, добавим. Окей. Рез. Не знам, нали аз ти казах това. Съжалявам, че вчера не съм снимал клипа, просто нямах някакво време. Инвалид флаг. Тръстът преди труе. Чакай. Трусте, труе пише. Да, трусе. А ти ще ми си вземал пържолите от честа, бе? Няма нищо. И сега Готово вече. Аз сега ще направя пясъка на стъкло и ми трябва кабелстон. Да, аз ще отида за дърва и после ще направим някаква дървена кира. И такова. Не знам, не ще ти кажа. Зайк. Да, добре, това е направо някакъв лице. Окей, аз ще събера малко кабелстон с каменната кирка, която си направих. Добре. Бях казал, че е за тебе, ама вече не. Аз му казах да копая. Сега няма смисъл, сега влязохме в сървър, направихме само реса и че миналия епизод не забравихме. И търсихме и това само. И веднага почваме. Намерихме също още едно място като нашето. Да, един такъв без малко. Там са после. Ще ви го покажем, аз съм се сетнал холма. Мисля, че имаме и са такова. Тихо, Георман. Тихо, Farfevil. Да, то нали така ще се случва. Ама аз нали съм мощен и също не какво измислям. Трябва ни поне един стак е такова дърво. Аз ти дадох хубавата брадва. Ти не знаеш, че на 4 дървета сме. Ето 4 дървета не е малко. Нали? 4 купчета от дърво е малко, ама 4 дървета това си е много. Още не сега ги виждам.
Взех малко кабелство и сега отивам да направя печки. Въпреки че не знам с какво ще ги подпалим. Между другото, помогнете на... Аз помогнах, чакай, че гледам чата. Такова, продължите някаква игра, която да играем. В смисъл, защото на Майнкрафт не знам аз какво точно да играя. Още един баум, между другото, намерих. То тук е обикновено. Смисъл, то не е баум, то това е... Затова. Също ела се тръпвам съм да тук намерих хол. Окей. Хола. Кой си намерил? Хола. Оля. Хола. Така, аре, не бе. Такова колбе. Аз ще имам Его кола. е той тук, това поне, това тук. Като планината тази тук. Тук и нататък има още една. Или за това трябва даже. Може да ме това е приемеш някой ден. Утре. Окей, чакам. Митреле. Още един заек намерих. Даже е такъв бял. Ти вземи ме приеми пазайците, ако щеш. Ги яш сурови. Не, аз ги печеля. Ще можем да загрееме печката. Как ще загреем печката? То може и с друго да загреем. Да, ама с дърво няма да загреем, нито имаме кофа за лава. Можем да направим, ама аз видях едно място с лава. Да, той аз го видях, трябва да само арен да намерим. Ние имаме... Така, ако намерим някой, или може да направим с запалка, го палим, защото сървър не е пил. А поне на сървайвал нещо такова или там. Да, баси дървото. Това и сега е тафтящо. Да, ето такова, ето такива коли. То не е само. Аз стигам до Полма. Полм 2. Хомето. Ама ние имаме печки. Да, аз направих. Бях направил. Те кирки нарочно си направят такива златни и такива да могат да чупят с ефективност. Да чупнем две дървета, гледаш как са бързи и оп, започваш. Намерих два заека. А не ти казах да си вземеш това? Кожа от заек, между другото, с кожа от заек, знаеш какво мога правим? Ами да, ако я сложиш на 4, както ти е на инвентара това, се получава една обикновена кожа. Малко 4, в смисъл това ще се получи в истинския живот направо. И заешката кожа е по-малка от кравишката или конска. Да, в смисъл ти... Да, добре. Ето такива някакви коли много яки. Ако да го погледнете отгоре, ще скача да видите колко яко смисъл, не го видяхме. Между другото намерих още такова. Телепорт, мисъл. Чакай, телепорт мисъл. Само бъди готов да ме приемеш на момент. Личкатер. Ето. Сега ще скача нагоре само. Напуснах резиденцията с най-хубавото име. Да, после, ако сте видяли каква е това. Името на резиденцията ни прекрасно е просто. Няма познато кой е смисъл. Един глух. Да. Защото аз му казвам, но той човек чува тири-бири фракс. Ето това си където мисли. Ето това направо тук като стълбички ще направим. Тя се отнем до Полма, че да сложи това, че да взема стъклото, да ни направя. Аз той мина половината клип, докато се кача на това планина. Няма ми лаги. Защо? Ама на тебе лаги ли? Така е много яко през гледате. Защото ние сме намерили лава и пари ли бе? Чакай да забравиш. Не лаги. На тебе да не е починал да ти лаги. Между другото намерих още не знам. Гледай на мен ми цепи. Или поне прилича. Между другото много добре се изглежда така. Ела. Я ми дай кирката. Ама гледам, че ще не мога да от лак да натъскаш кирката. Ай сега. Просто ще замълчиш. Защото ми върти така са. Така са топли. Аре бе, прати го към.
Не трябва. Дай го. Не можем да го направим втората. Айде да идем. При тебе ли, бе? А ти между другото, сети се за какво си... Не съм ти дал 5. Сети се за какво си използва другото. За поставката. За броня. Не, аз я открих, помниш, когато ти казах. Помниш ли в първия клип, когато ти казах, имаме армор стенд. Чакай, извинете само, че ти докосна. Аре, бе, брат, телепортвай се. Чакай, бе, за кой, бе? Да ми дадеш кирката. Тя се струши. После. Все пак знам. Аз за дървето ходих. Аз трябва малко да ни оголема хижичката, че не можем да направим втората армор стенд, да? Ще направим тази къща. Кое? Да. Това, ако е стена, аз съм... не знам. А това между другото как се отвори? Не, то си беше така. То така е задължено. Аз ходих уж за дървета нататък. Той човек направо е строил 7 часа команда. Що? Да направо той е строил през дърветата, като... Освен, че е копирал замък. Да, ето. То можеш с команда да го копираш. Може. Ето, да. Аз сега отивам с моята не изтощена, златна, енчантната брадва. Но не ми даде, така ли? Аз ти дадох. Половина, даже нямаше и половина. Моята си е напълно, нали? Е моя. Ти какво искаш на тебе да си дам по-бързо от моето? Мичи как? Ела сега почти направихме. Мичи на хаос. Мичи не. Мичи много. Айде сега поне да издържи тази брадва, тук я признавам по-добра от златната. Добре, че спря да ми лаги, че не знам как щех да завърши видеото. Тук има още едно такова басейн слава. И сега какво ще стане с този бран? Айде, сега как да направим това? Малко чакаш съм, че ми е за хладничко, сега ще спрем хладата малко. Само за малко. Аз така, че ми е... Топло такова малко ми беше. Между другото. Беше ми много студен. Хоме. Да, но се правилно. Имаш ли сняг? Откъде имам сняг? Какъв сняг има? Откъде да имам, ти казах какъв сняг? Купче. Ами ти можеш да направиш от обикновените топки. Купче. Не знам, що как цепно не знаеш. Добре. Аз това тук уж го почнах с малко шум. Аз скачам някакъв. Ще трябва да си направя сега още нещо. Но чакай, аз тук хвърлям вече неща на земята. Къде си хвърлих дървото? Ще стана ясно. Чакай. So much lagging. На мен сега не ми лаги ми. Не знам какво се случва при мен. Изчезват неща по някакъв неочакван начин. Това дърво ми ще нямам тук. Само ти като повече няма. Трябва стресове няма. Трябва повече, така че. Чакай, аз да забързвам. И къде ми изчезна друг? Не, това просто не е човешко.
За санта ли почна от тук да спараш санта? Кое? Почна ли да правиш санта уж? Не, но знаеш какво открих под нашата хубава и Не го красна казвай. хижа? Телепортни се да видиш. Не, аз не съм над теб. Еми, ела да видиш. Как ме гледаш като някакви като някакъв. На здраве. Благодаря. Виж тука. GG лъбле. После как на здраве. Пак ли това? Аз съм лев. Ома гъпа на сам добър с мен. Аз ще ти отвод по течката си. Малко се развали, ма. Не! Изрод. Какво аз казах, че? Върни ми после пътечката, като втората. Ще бъде с дупки, бе, това е. Не, това не е на мода сега. Как да я навърна като... То ще пак ще падне. Чакай само да сложа. Почвам да слагам кабелстон, за да се катера начин. Бъде почва да сложиш. Добре. Чак само вие как изглеждаш. Сега мене ма страх, как ще ми се сипеш пътечката от всекъде. Човека е скелет, няма меч. Ти ко си правил тука, бе? Креща. Това между трябва да направим така и да го свържи и после да направя поглед. Така, почваме са. Това е тук. И тебе харесва ли ти как го разнообразих? Не. Чакай, бе. Чакай, ти на Върху лака. Обърках нещо, бе. Как почва да ръмжи. Ти си фанал бяс. Тук са този скелет, нещо направо матмола, ще ме отвари. Да, смутика. То спесък. Ко си направила, бе? Не, аз съм го направила. Сори. То добре, че са и скелетите, не са чак така. Is this OP? Добре, значи това трябва да е... Чакай само, 3 трябва. Това е, значи трябва да е така. Така. Идеално. За мен ли говориш? Да, той нашия перето направо ни влее в къщата. Скелет. То на мене ми трябва лопата пася. Парте бе, би това. Скелет. Що не го биеш типа? Защо не искам да слизам? Откъде? От къщата. От покрива на къщата. Такъв покрив, това е къщата. На мен ми падна Ние какво живеем? В дупка ли живеем, бе? Добре, сега трябва да почва. Но то сега вече мога да отида да взема малко. Я е така малко. What the fuck, съм много бързо търсия. Е така. That's so what the fuck. Добре, щом падне нещо на земята, се изтрива. Това го... не се изтрива толкова. Повтарям за още дърво, направо... Не, готов съм. Значи другия път не знам. Вече трябва да направя някаква игра друга да почнем. В смисъл не, че... Пак трябва да се качвам. Ти ставаш само за едно. За... Ходиш за дърва. Сам гледаш. Това го помня. И много се нерва. Саша... Това беше на интернет, нали? Кое?
Това Между другото, стая мога само- почнем на интернет, да? Не. Защо? Много добре знаеш коя е играта, като най-много мразя. Коя? Не, интернет, не се притеснявай. Само дето тая Стига, брат. Не дай така почвай. Ще намразя всички. Не, бас. Не, просто не ми харесва играта. Не, той просто се бава с това. Това си е мое мнение. Сега правим последния матч. Като първи епизод ядох таратор, сега ще ядам пира. По време на... Какъв таратор, бе? То ми се чуваше лъжицата. Не се чуваше лъжицата, ако искаш да знаеш. Сега се чу просто. Сега тук, ако мога да сложим още една врата, ще бъде много добре. О, нещо баби! Аз тук не съм излизал, не знам какво става сега. Какви са тези зомбите, какви са тези неща, аз пак влизам. Това е знак от Господ, не трябва да излизам от моята барака на Какво стана, че това ме бъгна? Правим значи така. То не беше така да има другото. И така ще. Това тук ще му бъде с такова също како. Тези двете дупки и това. Това тук и това. И това тук, да. Значи това отзад мисля направо да слагаме спокойно. Ти взема ли си пържолите? и пържоли. Често такива ти ги оставих не си. Не, аз имам пържоли в мене, бе. То я си имам, да. Отзай. Аз да го... Аз ти имам за... Сега нещо ще ми взема. А дърво имаш ли? Не. Да, имам 5. Аз ще го оставя пак. Често там до другия чест. Не. Измислих. Сега имам китфери. Да, имам го, е. Чакай, аз ще умра от глад. Тя ще шагне в школа. Аз направо си в това в минута. Ти въобще ходи ли да експлорваш? Той нашия човек, гледайте го, гледай. Ако го видите какви къщи прави, той е. Половината има, какво е това, лазурит? А не, аз с по-лазурит. Кварц. Кварц, да. Красиво е, нали? Аз това ще свърши такова. Аз такова го сложих, защото ако някой дойде... Аз вече го страших. Защо? Не е хубаво. No watch. Ти не си, ти можеш. Какво си направил? Ти си ми барикадирал прозореца. Добре, ще го правим с дърво. Той така, ето тук отзад. И крафти, не ми разбивай! И сега, откъде ще вземеш сняг, я ми кажи. Това ще намери. Не, тук не баям, то не е баям. Сега ще хубаво да ти събирам сняг с лопатата, нали? Аре, отиди го прегръщай твоя приятел, че ба нерви. Нерви. Той ме бие теб на нерви. Това е перфектният тим. Ма аз викам на скелета. И сега па и крипа, бе, идеално. Аре, Той се поживам, че подува. крафтвам. Нашия приятел се подува и не иска да гледа, той само цъсти. Или дебел е. Той само се подува така. Защото е дебел. Ти си златната ябълка, която пак инцидентно хвърли по мене. Пак ли съм? Не съм. Не, аз цяло имам. При ябълка, благодари ми, че играете в Хистерия, Крафт, Лъчко Драгън. Аз имам и една Файрпебъл и една с Лъчко Драгън. Искаш я? Чакай, следвам да ти направя шивания сняг. Аз си направих, бе. Добре, че значи по-почна да дупча. Нали? That's like most. Защо го правиш? И тук почвам, нали така? Чак, и тук, ето го, нали така? Не, бе! Ти си голям идиот. Просто не искам какво да правя, не знам какво да правя, ето готово. И тук, готово, ето. Така не е ли по-добре? Да. И сега съм виждам нещо. Това са ако не е такова сняг. Сега едно. Разкажи какво ще правиш в твоята... Барака. Барака. Идвам. Твоята нашата барака.
Сега в момента аз тук ще си правя това като за къща, само че няма да разбера, защото ще ми мънка. Ще си сложа армор стенда с броните, логото, печки, крафтинг тейбъли, може и всеки такива неща, тук е едно тайно изкочие, ако ме нападнат. И то главно ако той ме нападнат, понеже той е китаец. И не китаец ми идиот. Кратко, това не се гледа. Ще си направя град като преди да го барикадирам и ще го махам от моя рез, когато го ограбя. Ще бъде супер. Шегувам се. Просто ще направя градки за сигурност и съм идиот, пълен идиот. Казвам на хората колко голям идиот съм. Трябва му пак дърво, понеже го превърнах на пръчки, а не трябваше. Да, това е нашия таен изход, който за преди малко ви говорих. И сега не знам какво става. Не знам какво става, не знам какво се случи. Направо. Отидем за още дърво. Тук намерихме още. И тук също една магия. И то още тече. Не. Ето казах на публика, така ще те ограбя и ще те махна от моя рез и ще си направя това за къща. Което не беше тук сега, ако вярно. ми кажеш, че нямаше човек, или ми се привидява. Привидявам се. Добре бе, тая лава не спира бе. Не бе, шегувам се, няма тази игра, няма да ти направя неща само. Тихо. Викаш, ти сега се ослушваш за хора около тебе. Стига, не, плюс малко. Спри говоря, така за... Не, за какво. Твърде много. Аз ако не сме нинджи, не съм аз. Значи правим така. После леко. Не сме нинджи. Аре, нинджата. Не сме, бе, изгорихме се на лавата. То това не е спре скоро, тъй че не знам. И то това също не изгори. Какво ще стане? Тири-бири флакс. Тири-бири флакс. Фак. И все пак трябва да сме нинджи. Нинджи сме, да, ето. Веднъж да не се изложи, бе. И па се изложи. Ето откъде гледаш, бе? Какво става? Гледай, се чудвано се. Намерихме Ерам. Трябваше да оставя малко лава. Той на Star Play BG се чуваше вълна там. Един клип. Би трябваше да мъкнеш за това. За кое? Ще познавам. Ни! Просто човек от тебе няма. Извидете, бе. Май казах нещо обидно. Мъкни, бе! Да, кирка се чупи. Тая кирка не знам какво става, не става. Аз съм по-чест. Е така. И това е тук. Готово. Така съм. Ти служи от... пекал с такова. Само малко. Няма викаш. Бе. Панели. Ще правим. Те справих даже по-просто. Ай сега кажем, че е така. Ето вижте колко малко с такова направим. Аз мисля да ги отсетявам. Тири-бири но. Тири-бири но. Ето клип въобще колко минути стана. Ако видиш колко го направих, това само отдолу трябва да това някакви. Бе да бе, хубаво. Ти хубаво не си на май не сте. Най-доброто. И то май ще не съм за това яла. Че аз спала. Мамиш. Що го стана? Директно след малко се изнасям там. Сериозно не свърши? Не, още. Няма. Малко ми е ниска къщичката, ама.
Не. Не съм малко шфурна на TNT, защото това не е голямо хубаво. Имаш още такова. Ама ти искаш TNT да гърмиш. Аре бе, имаш ли пясък? Yes, панели. И точно верно. Ай, малко ще погрифам пясък, става ли? Не. Не се вгрифам. Не си, нищо, абсолютно. Без ниска. И снега не си, нали? Да, аз това бе топа без диск. Топа аз път, ти път, то без диск. Викаш, що забавна история беше. Аз съм ще слушам. Мислиш винаги какво ще правиш? Викаш, тя и вратата ми не ми трябва. Вратата ти е тук. Защото аз се служих, ама някой беше разбрифал снега. Имаш още един панел. И къде па да ти извада панели? Аз нямам пясък вече, хора. Добре, едно стъкло, още две. Я ще сме машини, гледай сега. Имам 2 пясък. Сега гледай какво ще направим. Направо машините. Да не си пипнал това тук на нищо. Ти не си тук. Тук съм, ти откъде знаеш, че не съм тук? Я погледни горе в къщата. Нагоре в къщата си. И това тук са после, не знам какво ще бъде, даже май Не няма. си в бараката. Ето, готово. И сега ако не вземем пръста, няма да е то. Няма да прави нищо. Аз ще ходя малко вратите да ги чупя. Не знам. Лъчко. Вратите? Не! Не, лъчкатор! Где е лъчкатор, моля те? Лъчкатор! Ще ти строша. Какво ще строши ти? Кистет! Ай, ка тая барака, бе? Това е на кръчмата вратите. Ами, Георги. Да. Ти ще го направи на гъс. Ето така да му минаваме. Парфел, тире Георги. Лъчкатора, тире лъчо. Мисля, аз не знам, мисля това да е края за епизода. Окей. Идвай горе в къщата, нямаш да в бараката, ай. Ще влепа екстремен матч. Добре, тихо. Така. Това беше от нас, хора. Ако клипа ви е харесал, дайте лайк. Ако искате да можете, абонирайте се. Може би следващия клип няма да е с мене. Ще бъде такова. Чакай, преди да свърши клипа. Чакай. Коментирай там. Къде си? Тук Къде съм си? в бараката. Ето, чакай, трябва да го вземеш. Вземи го за края на клипа. Ето това ви трябва, за да се завършите клипа като Така, пичове. коментирайте и това е от нас.